Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Код Хелт. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Мой гост днес е една изключително лъчезарна млада дама, Анна Вилфан. Тя е юрист по професия, с позиция и отношение към актуалните теми, включително и здравеопазване, в последната динамична година и половина. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добро утро! Ще кажа малко за вас, въпреки че това не е цялата ви биография до момента. Въпреки че сте много млада, вие завършвате първо образование в италианския лицей в Горна Баня, започвате своето висше образование същата година в University of Westminster със специалност европейски правни науки. Също така имате завършени програми Еразъм с дисциплини по международно и европейско право, и това отваря много теми за разговор пред нас в следващите минути. Първо обаче, като млад човек, който има поглед и извън България и върху геополитиката, международните отношения, как оценявате българската политика и решенията тук по отношение на здравната криза? Ако ме бяхте питали този въпрос преди една година, щях да кажа, че България може би успя на време по някакъв начин да вземе някакви мерки. Съгласно и другите европейски държави и цялото нещо, което се случваше в света. Сега, ако ме питате, не смятам, че политиките са прави въобще изобщо мерките и начина, по който се управлява тази криза. Защо? Ами, просто защото не става с формат онче-бонче. Днес отваряме, утре затваряме. Не може да си играем повече с живота и с съдбите на хората. Чисто човешки. Вече сме запознати една година с коронавируса. Знаем доста неща за него, може би много не знаем. Но чисто от икономическа и политическа гледна точка, нещата при нас не са се променили. Те не са се променили, но дали въобще има правилен подход, дали някой от държавите знае как да тръгне в тази криза, тъй като това е непозната ситуация за всички, не е само на ниво България. Смятам, че никой не беше подготвен за това, което се случи и това, което завладя целия свят. Опитаха се различни мерки, приложени в различни държави, като локдауна е мярка, използвана от всички, навсякъде. При нас обаче тази мярка е на много интересен принцип. То я има, то я няма. И това всъщност оказва най-голямо влияние върху бизнесите, върху хората, върху икономиката на страната. И от тук идва и проблема. Пример с това е Гърция. Тя от 6 месеца е в пълен локдаун. Имат и вечерен час. Но там мерките, които са икономически за населението и за бизнеса, са коренно различни от тези, които са тук. До някъде ми отговорихте на следващия въпрос, но мислите ли, че все пак в някаква степен балансът политика здравеопазване е намерен? Абсолютно не. Точно заради това, както го нарекохте вие онче-бонче. Всъщност, ако преди година, да, затова започнах и така на първи въпрос да ви отговарям, ако преди година си говорихме, тогава може по някакъв начин да оправдаем, че държавата не е имала план, че е действала прибързано за бърза реакция, за да може да спаси повече човешки животи. В момента това не го виждаме. Мислите, че пълният локдаун би бил решение на тази криза? Не, казвам, че пълният локдаун е единствената мярка, която е най-широко възприета по света, нали, вие и в Европа. Вие виждате, че има и държави, които я отрекоха в това началото, е така. Такива, които разхлабват постепенно мерките, да, които не са така, съвсем но затворени. Пълният локдаун в тези държави, които са предимно в европейските държави, както ви казах, съседна Гърция или правилно Франция, когато има локдаун, има и други мерки, които подпомагат хората да живеят. Тук тези мерки, значи не може на семействата да им се дават възможност да теглят безлихвени кредити. Това е смешно. Икономическите мерки ли са основният проблем за българите, според вас, в тази здравна криза? Икономическите мерки, здравните мерки, политиката, това, че държавата една година не знае как да се справи, не може да се справи. Това, че имахме изключително осезаеми проблеми в определени звена, като примерно здравеопазването, още от преди коронакризата. Можем ли обаче да си заемем някакви конкретни икономически мерки от други държави, защото все пак навсякъде е различно. В България едно, в Гърция друго, във Франция, вие давате за пример, съвсем различно. И икономическата ситуация, и бюджета на страната, ако щете. Дали България може да си позволи всичко, което биха могли да си позволят и по-богатите държави? Ще ви отговоря така. Това, което виждаме по телевизията, е раздаване на доста средства, които са в държавата, под формата на данъци и нашите пари. Щом такива числа могат да се обявяват почти ежедневно по телевизията, значи някъде там има пари.
Как се разпределят обаче, това аз не мога да ви отговоря. Трябваше ли България да изтегли заем, може би още в началото на пандемията, за да бъдем по-спокойни, че ще има достатъчно, дори и безвъзмездна помощ за хората, които най-тежко са пострадали от кризата? На чисто политическо ниво наистина не мога да ви отговоря за това, защото ние като граждани и като жители на България имаме една информация за състоянието на икономиката в страната, но дали тази информация е достатъчно вярна, това само тези хора, които са на тези позиции, могат да кажат. Така че аз наистина не знам парите, които се отпускат ежедневно за каквито и да е мерки, къде отиват, откъде се взимат. А все пак мнението ви като гражданин какво е? Дали това щеше да облекчи ситуацията? Може би да, но не вярвам, че щяха да се използват по предназначение. Кои са проблемите конкретно в сектора на здравеопазването, които станаха по-видими заради коронавирусната пандемия? Липсата на лекари, това, че страшно много млади българи заминаха в чужбина. Голяма част от тях заминаха и работят като медицински лица. Медицинските сестри, които са изключително важни. И сега мисля, че хората разбраха колко важно е да има медицинска сестра с лекар. Санитарите, които са изключително подценявани, защото ако една болница не е поддържана в изряден вид, това допринася за развиване на вътрешно болнични инфекции, което сега вече по време на коронавируса виждаме, че има и доста такива. Достатъчно ли са доброволците според вас? На мен също ми гостува преди време доброволец в GBDM City Clinic. Той обаче каза, има много хора, които биха искали да бъдат доброволци, но те просто нямат как да бъдат само доброволци. Те трябва да бъдат назначени, например, като санитари, за да могат да помагат на лекарите. Тоест няма закон за доброволчеството, дори в тази ситуация. Аз да ви кажа честно, преди години бях участник в една неправителствена организация, която много искаше всъщност да внесе такъв законопроект за закон за доброволчеството. Нищо не се случи тогава, не ни приеха на сериозно. Но пък това е една добра идея, която и вие сега казвате. И това е много важно за в бъдеще, защото никой не знае какво бъдещето крие. Може би трябва държавата като цяло да има някакъв план за такива ситуации. Аз лично също се бях замислила дали да не стана доброволец. Много е трудно да достигнеш като доброволец до дадената структура, защото единственият начин за немедицински лица е да бъдат като санитари. Но пък има след това условия, нали, по какъв начин те ще ни предпазят нас. Ако като доброволци. Какво имате предвид под трудно? Вие опитахте ли да станете доброволец? Имахте някакви затруднения? В периода, точно когато бях говорила всъщност да бъда доброволец, се оказа, че аз съм болна от коронавирус. Аз също го изкарах и нямаше как да бъда. А след това? След това не. Не съм изявявала и желание. Друг проблем, за който често се говори, клиничните пътеки, и това всъщност няма една клинична пътека за COVID, има такива за лечение на симптомите на COVID, но често говорим за това, че те не са достатъчно финансирани, защото понякога за престой в болница сумата е дори двойна над цената на клиничната пътека. Вие как мислите, достатъчни ли са клиничните тези пътеки, средства, по принцип, които са уредени между Здравната каса, Лекарския съюз с рамков договор? Доколкото ми е известно, в момента са малко над 600 лева. И са за период от 14 дни лечение на COVID болни, което около 42-3 лева на ден се пада. Те част от тях бяха и увеличени. Два пъти са увеличени, да. Но смятам, че изобщо не са взети предвид факторите, които са чисто човешки, че може един човек, нали, всеки кара коронавируса по различен начин. Ако има придружаващи заболявания, ако има някаква друга инфекция, аз не съм лекар, за да ви кажа, но значително има някаква дупка там, която не покрива достатъчно нещата. Аз имам приятели, много се оплакваха от начина, по който са били приемани в болниците. И от цялата обстановка, просто защото системата издиша. Това не е вина нито на лекарите, нито на тази институция. Напротив, ние по някакъв начин трябва да сме им благодарни, че се борят. Какво ви казват вашите приятели? Как са били приемани в болници? Не е имало достатъчно адекватно лечение или не са успявали лечението... да останат толкова дълго, колкото не, е необходимо? Лечението е адекватно, доколкото може да бъде адекватно. По-скоро метода на приемане, защото до този момент ние все още нямаме уреден начин, по който, нали, се приемат. Уж спешни случаи, пък имаше хора, които си отидоха на стълбите на болници.
Лично аз съм запозната с човек, който беше в изключително тежка форма, с изключително тежка форма на COVID и му беше отказана медицинска помощ заради неплатени осигуровки в България, но той пък е осигуряващо се лице в друга държава. Не му ги признаха. Дори не го попитаха дали има възможност да си заплати лечението. А как е уреден законът в такъв случай? Те трябва да бъдат, въпреки независимо платени или неплатени осигуровки, хората, които са в тежка ситуация, трябва да бъдат приети в болница. Закона за човешкия... Няма закон за човешкия живот, всъщност. Може би така бих ви отговорила. Той няма и цена. Когато един човек е в тежко състояние, дали е с COVID или не, това няма значение. Той трябва да бъде прият и трябва да му бъде отдадена медицинска помощ. Имаше такъв частен случай и с отказ за вакцинация, точно отново, заради неплатени здравни осигуровки в България, което също, доколкото разбрахме, в последствие не е позволено. Трябва всички лица, които искат да се вакцинират, да бъдат вакцинирани. По принцип, да, но вакцинационният процес в България е един хаос. Няма дори структурирано. Всеки, който има желание, трябва, нали, може да се вакцинира. В следващия момент често се случва да няма достатъчно ваксини, да има хаос пред кабинетите, не са поставени по приоритет лица, които са в рискови групи, лица, които са на първа линия. Това само се говори, но действителност не е така. Защото като отидете пред един кабинет, виждате лица от всякакви възрастови групи, които потенциално могат и в момента да носят заразата. Вие лично вакцинирахте ли се? Мислите ли да се вакцинирате? Аз бих се вакцинирала, но не и на този етап. Защо? Защото смятам, че не съм готова, да го кажа така. Не сте готова, в смисъл, че скоро сте прекарали COVID или по-скоро не сте готова, защото нагласата ви не е така? Нагласата ми към ваксините към този момент и по-скоро, може би, методиката на вакциниране в България не ми харесва и предпочитам да изчакам. Може да направим паралел и с чужбина. Имате ли някаква конкретна информация от ваши близки или познати, които живеят навън и които ви казват по какъв начин, защото ние чуваме горе-долу от новините, например за това, че Израел са първенци по брой на вакцинирани, че в Америка, в Англия се вакцинират страшно много хора. Вие имате ли някакви такива преки наблюдения и впечатления? Да, хората се вакцинират, защото и държавите са осигурили нужния брой ваксини. Има ред за вакцинация. Не е такъв хаос, както е тук при нас. Да, тук отваряме и голямата тема за ваксините всъщност. Какъв е основният проблем според вас? Недостатъчният брой ваксини, поръчани от държавата ни, или недоверието на хората в това да се вакцинират? Политически. Само политически. Политически е проблема, защото България не защитава интереса на хората. Какво означава това? Ами, доколкото ми е известно, има вече няколко на брой ваксини. При нас вече са 4 одобрени. Да, при нас се разпространява масово една определена ваксина. Преговаря се, но не с достатъчно бройки за хората, които имат желание да се вакцинират. Ние сме последни по вакцинация в Европа с най-високата смъртност. Какво ви говори това? Не, това е така, но тъй като вие сте завършили и европейско право, може да би можете да ни кажете по-точно в България ли е проблема? Тъй като ние разбрахме, че преговорите се водят на ниво Европейска комисия. Има определени квоти за държавите в Европейския съюз, които трябва да се спазват при поръчка, при договаряне на ваксините. Значи комисията преговаря заедно с фирмите, които са произвели тези ваксини. Има контролни органи, като има съвет, който е създаден от 7 държави членки на Европейския съюз, а те са избрани от абсолютно всички 27 членки. И този съвет преговаря. Горе-долу ежеседмично, доколкото съм запозната, има такива срещи и се преговаря на такова ниво, но зависи от държавата, количеството и времевия диапазон, за който ваксините трябва да бъдат поръчани. На национално ниво се определя, да, това, а не на европейско. Не, не, от държавата зависи. Да. Самата държава представлява, да, националния си интерес пред Европейската комисия. Тоест държавата трябва да реши колко бройки и за какъв период ги иска, кога ги иска и да бъде обсъдено. Грешката е в нас, с други думи. Само, че можеше ли държавата, разбира се, като говорим за държавата, имаме предвид здравните власти, правителството, които взеха решение за това, да знае колко дози ще са необходими, кои ще са, защото тези поръчки бяха направени преди въобще някоя ваксина да се използва и да е одобрена? Да се върнем само на предишния въпрос. По европейското право, особено с закона, който приеха миналата година за COVID-кризата и
отговорът, по който Комисията и Европейския парламент започнаха да се справят с това нещо, е заложено, че всяка държава членка на Европейския съюз има право на достъп до тези ваксини. Но националният интерес вече как е представляван и какво се коментира, това вече е съвсем отделна тема. А пък по въпроса, който ми зададохте, дори не знам как да ви отговоря, има си експерти, има министър на здравеопазването, който трябва по някакъв начин, те се смениха по време на COVID-кризата, размениха някакви длъжности, така че може би към тях трябва да се обърнете. Ще го направим след малко разговора ни с вас в студиото на Healthy Morning. Продължава само след кратка пауза. Останете с нас. Healthy Morning продължава. В студиото е младата Анна Вилфан, с която си говорим за здравеопазване, а след малко надявам се и за младежки политики и образование. Продължаваме на тема здраве. Кои според вас са мерките, които трябваше да се предприемат и не бяха предприяти достатъчно на време? Значи, мярката, която наистина беше навременна, беше ограничаването миналата година през месец на така свободното движение на хората за един период от време и затварянето на бизнеси и ресторанти. Това до едно време вършеше работа. Виждаме, че в Гърция в момента на пълен локдаун, без да работят тези бизнеси, все още бройката им нито е спаднала, нито са излезли от зоната на с висока заразяемост с коронавирус. Смятам, че България като цяло избягваше от това да си слага маската правилно, незнайно защо. Може би и дори до този момент аз виждам по улицата хора, които все още не покриват устата и носа си. Особено... Аз виждам и хора, които изобщо не носят маска, все още си позволяват това. Да, което този начин на бунтарство и на мен не ми е приятно, аз не обичам да нося маска. Не смятам, че до някаква степен ме предпазва, защото аз се заразих с коронавирус. Бях постоянно с маска и с предпазни, нали, средства, пък нося, защото съм, как да кажа, солидарно отговорна. Може би като започнем да бъдем солидарно отговорни, тогава нещата биха се подредили по начин, по който, нали, да заработят и в наша полза. Даваме достатъчно примери за държави навън и отново ще се върна на икономическите мерки. Вие можете ли да посочите конкретни такива, които не бяха приети, а пък трябваше? Защото в началото започнахме с това, но мисля, че недовършихме темата. Има така конкретни помощи, вие споменахте за млади семейства. Има обаче и такива мерки като 60 на 40 или 80 на 20, за които правителството твърди, че са спасили голяма част от работните места, голяма част от секторите все пак от това да фалират. Доколкото ми е известно, има страшно много хората, които в момента са на борсата, без работа, а помощите, особено за ресторантьорския бизнес и този сектор, който е най-засегнат, по 24 лева на ден, аз имам приятел, който наскоро получи първия превод на тези пари за последните 3 месеца. Той получи съвсем наскоро пръв превод. Не знам правителството защо смята. Може би те имат някакви други данни, пък народа нещо по друг начин ги вижда нещата, не знам. Вие се интересувате и от младежки политики, да. И говорите от няколко години за по-ефективни такива. Как мислите, че се справи България с онлайн образованието? Това е другата голяма тема, за която си говорим покрай COVID-19 и може би пък една положителна тенденция, че всичко се дигитализира повече. Смятам, че първоначално бях изключително впечатлена и то позитивно впечатлена за това за какъв кратък период от време те успяха да направят така програмата, да изнесат всичко онлайн. Имам приятел, който е директор на училище и той е доста успешен в тази насока. Училището много добре се справи с това и го наблюдавам отблизо как върви целият процес. Разбира се, това може би до един момент беше окей. Защото отново е обвързано с ситуацията с COVID. Колкото повече децата си седят вкъщи, ако има родители, които могат и все още имат работа, трябва да работят, децата няма кой да ги гледа, особено малките, което се дава предпоставка за един такъв опорочен кръг на заразяване, ако правилно възрастните им родители дойдат да гледат това дете. И тогава какъв е правилният отговор? Присъствено или вкъщи? Това вече има експерти, които могат да ви отговорят. Аз не мога да дам конкретно и може би правилно решение, но опитахме вкъщи доста дълго време. Все пак тази година, нали разбирате, че за едни малки деца неприсъствеността в учебната стая и това да нямат контакт, жив контакт, ще се отрази неминуемо не само в образователния процес, ами и чисто в социалния, при комуникация с техни връстници. Вече цялата им комуникация минава през един екран.
Така е. А имате ли преки наблюдения по какъв начин им влияе това? Защото те продължават по този начин вече от миналата година. Децата, които миналата година бяха първи клас, се изкараха почти цялата година вкъщи. Сега вече са втори клас и отново доста голяма част от времето си стоят на дома. Конкретни наблюдения нямам, но аз ако... Не мога да си представя как едно дете завършва първи клас неприсъствено и то за такъв дълъг период от време, какво е научило онлайн. Със сигурност учителите са се постарали, аз не се съмнявам в техните способности, но просто аспекта на това да нямаш жив контакт с учител, с ученик, неминуемо ще се отрази в последствие. Сега може би няма да се види, но в последствие ще се види. Е, тук идва и другият ми въпрос. Какво ще е дългосрочното отражение върху учениците, върху тези, които сега са по-малки, защото предполагам, че тинейджерите, по-големите ученици все пак, при условие, че са прекарали по-голямата част от времето си в клас, не са, може би, резултатите няма да са чак такива при тях. Не съм специалист педагог, но може би изолацията до някаква степен ще повлияе на тези деца в бъдеще. По какъв начин, може би ще видим. Наистина не мога да ви отговоря с някаква конкретика. По-скоро интересно е как ще се развият отношенията им вкъщи, защото това, което аз мога да ви кажа от моята практика, вече семействата доста трудно, те и в началото трудно се разбираха, но вече като си седят дълго време вкъщи, започват и по-често конфликти да има. От какви младежки политики имат нужда хората у нас? Това е една много обширна тема. Като цяло, аз бих заложила на спортни младежки политики. Спорта в България да бъде малко по-развит от футбол и тенис и бокс. Има прекрасни спортове, които могат да бъдат включени и да се даде повече гласност, на които преди години са ни носили много слава и поводи за гордост, пък сега ги няма почти никъде. Също така смятам, че повече културни мероприятия с участието на млади хора трябва да се създават и това да не е само от страна на младите хора, те да го възпроизвеждат като продукт, а да бъде поощрявано по някакъв начин, но не само за замазване на очите на хората в обществото. И какво значи това как да бъде поощрявано? Държавата трябва да обърне малко повече внимание на младите хора, защото нали, най-големият проблем е, че те напускат страната. С призив елате тук, върнете се, нали, няма как да стане. Трябва по някакъв начин на тези млади хора да им установена някаква среда, така че те да се чувстват спокойни, да останат тук, да се развиват и да създадат семейство. На мен ми беше много трудно да се върна в България. Върнах се заради семейството ми, защото много ми липсваха. Колко години живяхте навън? 4 години и не бяха лесни години. Не мога да се почна, не бяха лесни години и се върнах заради семейството ми, знаеки, че в чужбина ще ми е 10 пъти по-трудно, защото все пак тук имам някаква изградена среда, но по някакъв начин там една идея нещата са по-уредени в дадени аспекти. Не си мислете, че в чужбина всичко е розово и че тук всичко е черно. Просто, за жалост, в последните няколко години, най-вече последната година, тук нещата просто не се случват и хората са обезварени и затова и аз съм на това мнение. Аз няма как да съм на по-различно мнение при положение, че те са навънка, на площада. Вие сред тези млади хора, които подкрепихте протестите ли са? Не крия, че съм била на протеста. Да, подкрепих го, защото смятам, че имаше резонни искания. И смятам, че когато държавата изисква от нас като граждани ние да наливаме пари, данъци и така нататък, ние пък трябва като граждани да може да си изискаме и нужното от обратната страна, защото това е реципрочен процес. Казвате, че трудно е било за вас да се върнете в България. Не беше ли трудно и когато заминахте? Беше ми още по-трудно, да. Изключително. От вашия кръг познати или приятели, колко са тези, които живеят у нас и колко са тези, които заминаха за чужбина? По-голямата част останаха да живеят. И се установиха да живеят там. Особено имам повечето ми близки приятели. Те избраха този път. От каква подкрепа в такъв случай имат нужда младите хора, за да остават повече в България? Конкретно да си говорим. Конкретно какво да ви кажа? В образованието също има доста недостатъци в образователната система. Тук в България има безумно много университети. Не мога да ви кажа точна бройка, но са страшно много. 51. Ето, вие знаете. 51 университета, ами това, какво ви говори? То няма толкова младежи, които да се запишат. Има след това, ако говорим за
млади хора, има и такива, които пък не им се дава абсолютно никакъв достъп до качествено образование. Но това е съвсем друга тема. Какво разбирате вие под качествено образование? Тъй като аз имам поглед върху образованието навън, но кое за вас беше най-голямата разлика между висшето образование тук и висшето образование навън? Мога да ви дам един пример. Като човек, който учи европейско право, се учат европейските политики, практики, договори на Европейския съюз. Така съм го учила аз в чужбина. Идвайки си тук, реших и тук да видя как се учи европейско право. И тук европейското право е значително по-различно, поне в моите курсове, които аз взимах. И бях изключително очудена. Не, че информацията не е полезна, но методиката и начина на преподаване е страшно old school, така да го кажа. По-застаряла е, няма интерактивност. Поне това са личните ми наблюдения. Не казвам, че насякъде е така, но не смятам, че основата, която е положена в университетите, особено правните университети, е на много високо ниво. Често се говори за липсата на достатъчно практика у нас. Такива ли са и вашите наблюдения и въобще колко може да е практиката у нас и колко в европейски мащаб, в чужбина на такива правни науки, каквито вие изучавате? Каква практика имате предвид? Често се говори за липсата на достатъчно практика, затова ви питам във вашата специалност как е. Ами тук има си курсове, които са правилно с европейско право, европейски правни науки, нали, не са заложени по този начин. Аз нямам наблюдения да са широко разпространени. Повечето фирми, които практикуват на такова ниво, са или чуждестранни, или са частни, които са на такива българи като мен, които са учили в чужбина и са се върнали и са решили да работят тук, но те пак работят с чуждестранни компании или правилно с хора, които са разочаровани от съдебната система в България и искат да си търсят правата в Европейския съд за правата на човека. Има доста хора, млади хора отново, които се върнаха у нас и заради пандемията. Вие сблъсквали ли сте с такива? Познавате ли такива? Според вас какъв е техният профил? Имам познати, които се върнаха, но те се върнаха за кратък период, просто защото после се прибраха. Просто защото пък при тях ограниченията, нали, разбирате, тук хем имаме мерки, хем нямаме мерки, там пък са в тотален локдаун в тези държави, от които са те, с вечерен час. И в един момент, нали, не мога да им знам мотивите да се върнат, но решиха да се върнат за един период, да прекарат поне малко време тук в България с близки. Не съм сигурна дали това е най-добрия подход, защото пък те, като се върнат тук, ако в последствие не се приберат обратно в чужбина, е още по-трудно, особено в корона криза, да си намерят работа. Знам, че е много трудно да се така поставят такива оценки и да се правят прогнози, но вие като млад човек, как бихте искали да изглежда България след 10 години, например? Би ми се искало да не ми се налага да минавам през толкова администрация, когато мога да извърша всичко електронно и процеса на дигитализация е в световен мащаб. Пример за това е Швеция. И обещават ни обаче електронно управление. Те го обещават от доста години. Не се е случило. Вие, нали, знаете, че ресурса на тази държава, която тези пари, както и казах, които се раздават от телевизионния екран, ако една съвсем малка част беше заделена, до сега да имам електронна и дигитална администрация. И какво друго бихте искали да видите тук, на наш терен след 10 години? Бих искала здравеопазването да е качествено и то да имаме лекари, които да искат да работят тук, в България. Аз съм се сблъсквала с реалността на българското здравеопазване от гледна точка на това, че трябва да си с много железни нерви, за да минеш през целия процес, но понякога дори да го минеш е малко късно за човека, за когото го минаваш. И мога да кажа, че съм благодарна съм на лекарите за упоритостта, която положиха тогава, но системата е страшно опорочена там. Ако нямаш пари, нямаш здраве. Така ще ви го кажа. Много благодаря за това изключително интересно гостуване. Аз ви пожелавам успех и все пак да останете в България. Благодаря. Защото бъдещето е в младите. Мерси. Ана Вилфан беше мой гост. След малко не ни пропускайте и останете с Код Healthy TV, защото следва рубриката Healthy Trend за всичко модерно в начините, по които да опазваме своето здраве с момичетата от Code Fashion Злати и Елица. Останете с нас! Здравейте от мен, Златина Иванова. Елица Стойчева. Вие сте с рубриката Healthy Trend.
Злати, дойде и нашия ред да бъдем в ефира на Code Health. Замислила ли си се, че при нашите любими инфлуенсъри всъщност има нова мода? Вече лично за мен поне, лекарите са новите инфлуенсъри и хората с огромно влияние върху нас. Сега, като го казваш, наистина си права. Една от най-хубавите тенденции за времето, в което живеем, е, че преоткрихме лекарската професия. А социалните мрежи, от друга страна, и дават изключително голяма популярност. И смятам, че доста деца и доста млади хора искат да тръгнат по тези стъпки. И аз съм убедена в това, затова днес в студиото на Healthy Trend казваме добре дошла на доктор Луис Панайотова. Добре дошла. Благодаря много за поканата. Много се радваме, че вас ви намерихме не в кабинета, а в нашия любим Инстаграм, където вие развивате един страхотен и много полезен профил в социалната мрежа. Как се решихте да създадете такова виртуално пространство? Благодаря много, че ви харесал профила. С много голямо желание го развивам. Имате вече много лайкове от нас. Благодаря от 2 години. Аз много харесвам Инстаграм като платформа много отдавна, още от самото създаване. Имам мой личен профил, който си качвам, много обичам да снимам. И затова реших, че е хубаво да искам да направя нещо, което да до повече хора да достигне, но да бъде интересна темата, да не затормозявам хората с безсмислени снимки и така нататък. Затова след като почнах да специализирам очни болести, се поинтересувах дали има такива подобни профили. Оказа се, че наистина в чужбина има доста. И реших и аз да направя един такъв за България, мисля, че е пръв, който обвързва и медицината, и модата, и всичко свързано с очите. Смесвате полезното с приятното. А ще ни разкрите ли повече профилите, които следите, от които се интересувате и така черпите вдъхновение? Ами, ако говорим за модни профили, имам и български и чуждестранни много любими. Едни от любимите ми български инфлуенсъри са Бибонс, Ипси. Те наистина качват много, споделят много качествено съдържание. От чуждестранните имам доста, като Валерия Липовецки, модни блогъри повече следя. Кяра Ферани, която е символ на нея, също е окото, но като модна марка също много я харесвам. Да, ние виждаме, че вашите аутфити изцяло дори маникюра ви с очи, което страшно много ни харесва. Да. За съжаление обаче забелязваме, че в България профилактиката не е на мода. Затова искаме да ни помогнете и поради някои здравни въпроси. Според вас, кога за първи път едно дете трябва да отиде на очен лекар? Ами, за съжаление, така за профилактиката, моя профил наистина една от целите му е да хората повече да ги подсеща, че е нужно да ходят на очен лекар и колко често да ходят. За децата хубаво е първия очен преглед да бъде на 6-месечна възраст, но ако се пропусне, може и на годинка. И след това има правило на 3, 5, 7 и 9 години да ходят, ако няма никакви проблеми. И след това вече възрастните, като минат 18-19 годишна възраст и не са установени някакви очни проблеми, на 2 години спокойно могат да ходят. А свързват ли се в социалните мрежи хора с вас за запитвания? Търсят ли повече информираност чрез този канал? Ами да, абсолютно. Аз мисля, че дори разказвам някои неща, които те дори също не са се замисляли, че съществуват или че може да го има като заболяване. И да, доста ми пишат наистина, като пускам въпроси в сторита, също ми задават много интересни неща, които дори аз не съм се замислила, че мога, че мога да споделя с хората. И да, има връзка между мен и последователите. Може би хората имат страх, когато отиват в един лекарски кабинет, пък в социалната мрежа е доста по-лесно да споделят такива въпроси. Да, абсолютно. Особено в момента тази обстановка. Страхуват се да ходят в кабинети, особено ако са в болници. Така че аз опитвам се да им помогна, ако е нещо леко, или поне да им кажа, трябва ли задължително спешно да отидат на очен лекар или могат да изчакат малко. Благодаря на Инстаграм, ние прекарваме адски много време в социалните мрежи, което според мен води до една компютърна зависимост и да, проблеми с очите. Какво да правим, за да се грижим по-добре за тях, когато и много хора работят доста дълго време на компютър? Да, ако не можем да избегнем екранното време или да го намалим, е хубаво да правим чести почивки. Правилото 20, 10, 20
което аз съм го побългарила малко, защото е 20, на всеки 20 минути на 10 метра за 20 секунди да поглеждаме в далечината, за да може мускула, който контролира фокусирането, да си почива малко, защото погледа, когато е втренчен наблизо, mm-hmm. доста дълго време, той също може да блокира и да причини съответните проблеми с очите, дразнене, главоболие и други неприятни усещания. Виждам, че вие сте с сини очи и тази тема е доста интересна. Мит ли е, че хората с сини очи са така, имат предпоставка за повече заболявания, по-голяма чувствителност? Ами, аз съм чела доста проучвания. Не е доказано на 100%, че те наистина боледуват повече, но са по-застрашени, защото самите светли очи имат много по-малко пигмент, натрупан в ириса, цветната част на окото. И затова те имат по-малко защита към вредните лъчи, които навлизат към окото. От тази гледна точка, да. И понякога са доста по-чувствителни към светлина, отколкото тъмните очи. Но не е закон. Някои хора са така, някои други, дори с тъмни очи, с доста чувствителни очи. А кой е най-рядко срещаният пигмент сред очите? Ами, може би, значи най-редките очи са светлите, тези, които са без пигмент, сивите, зелените, сините, но има и кихлебарени очи, които са доста редки. Този самия цвят на пигмента е много рядък. Такива като на нашата Злати. Не съм сигурна дали са точно кихлебарени, казвали са ми го, но... Понякога очите на различна светлина, те сменят на светлината, да, много, са различни, но да, доста интересен цвят са. Когато трябва да говорим за грижата, обикновено сутрин доста хора се чувстват с зачервени очи или недобре. Каква грижа им препоръчвате в такива ситуации? Защото обикновено дамите се грижим повече за околоочния контур, да, с разни кремове, да, нали, което по-скоро е в сферата на вашите колеги дерматолозите. Но вие какво ни съветвате да правим за грижа за очите? Ами, аз мога да посъветвам всички продукти, които са за околоочна грижа, да стоят в хладилника. Това е един добър трик, който да подпомогне да намали подпухналостта на клепачите. Може да използвате, например, чайни пакетчета от Лайка, които вече са минали някаква обработка, и да ги държите в хладилника полумокри и сутрин да ги слагате. Може и лъжите също. Това ще я питам, защото голяма част от нашите любими инфлуенсъри, които ви изредихте, правят такива неща. Това изстудяване не е ли вредно за самите очи? Не. По никакъв начин не ни застрашава. Не. Добре се чувстват, особено... Тренда след пачовете. Да, абсолютно, да. Това... няма значение дори какво съдържат. Аз не мисля, че толкова голямо количество от продукта навлиза навътре, но е важно, че трябва да са студени, за да действат успокояващо на клепачите. Сега говорим за външната грижа, а за грижата вътре в самите очи, тези сълзи, които, изкуствените сълзи, които доста хора препоръчват, вие какво смятате за тях? Аз дори се бях пристрастила в един момент към тях, тъй като дълго време простоявам на компютър и започнах да ги ползвам. Беше доста трудно да се разделя с прекомерната употреба. Да. Ами то няма лошо. За ежедневна употреба? Може да ги капете. Изкуствените сълзи за ежедневна употреба е единственото нещо, което може да слагате на очите, е витамините, които да приемате и да се храните здравословно, и профилактичните прегледи. Тях бих препоръчала най-вече, защото може да се пропуснат някои неща, които да, вие да не забележите, но очния лекар да забележи. Споменахме здравословни храни. Има ли храни, които са съответно изключително вредни за очите и такива, които да са полезни? Ами, вредни храни не бих казала, че има, освен, може би, тези, които са вредни за целия организъм. Аз съм чувала, че не трябва да яде много солено. Да, за да... Ами да, но това важи за цялото тяло. За цялото тяло, да. Да, има такъв мит, който се казва, не нямаш солено, ще ослепееш, да, но това важи за цялото тяло. Има храни, които са богати на витамин B, на омега масни киселини, които са полезни за очите. Те са храни, които, когато приемате, очите са малко по-защитени, но зависи в какво количество и колко се освоява от организма. Добре, сега по време на COVID-обстановката прекарваме много време от дома. Имате ли някой трик, който да разкажем на нашите зрители, за да се грижим по-добре за очите си, освен упражненията, които споделихте? Ами, по-скоро да се опитат хората да избягват, да седят толкова много на компютър, да прекарат повече време с семейството, бих казала, отколкото да седят на някакъв монитор, какъвто и да е той, някакъв екран. Друг трик...
също тези, които ви споделих за клепачите, са приятни, и изкуствените сълзи. Друго няма. Няма толкова тайни. Добре да редуцираме екрана и да заложим на книгите, може би, да, като вариант за прекарване на свободното време. Да, и то на време. Хубаво осветление. Хубаво осветление, и да използваме очила, които да предпазват най-вече. Да, такива, които блокират синята светлина, също може да се използват. Ако човека се чувства добре с тях, трябва да пробва. Но да, те са добър вариант. Надяваме се все повече и повече слънцето да се появява и да прекарваме повече време навън, и отново ще трябва да се предпазваме с слънчевите очила. Абсолютно, съответно. Да. Те са много важно. Един от най-добрите защитници на очите и едно от правилата, за да са здрави очите. Слънчевата защита и да не проникват УВ светлина, да, вредна към очите. Добре, оставаме с пожеланието за повече слънчеви усмивки, слънчеви погледи, които да се отразяват в нас и да бъдем още по-щастливи. Благодарим на доктор Луис Панайотова за това гостуване. Продължаваме да следим нейния профил, естествено да я търсим и в нейния лекарски кабинет. А на нашите зрители Злати пожелаваме един прекрасен ден, нали така? Точно така. Пожелаваме ви прекрасен уикенд.